Хора, здравейте! Това видео го правя с една моя приятелка. Това е, да не казвам името, сега няма да давам лични данни за нея. Все пак, искам само да ви обясня, че в момента сме на езерото и виждате рибки си плуват. Може би не ги виждате, но ето една. Така, те си плуват, но може би не забелязахте ето това. Ето това. Ето тези морски създания живеят в такава мърсотия. Защо за Бога някой може ли ми обясни има тротинетка в езерото? Защо за Бога има нещо като тениска? Има пластмаса, има хартии, има моркови, има всякакви неща, които не трябва да са в езерото. Защо? Рибите живеят в много хубава среда. А да не говорим, че тук живеят и патици. Те пият от тази вода. Ето ви, големи риби, виж. Ето едната. Ето. Естествено и жабите си говорят с нас. Да, ние сме на езеркото така малко. Се разхождаме с моята приятелка. И да, искаме да ви кажем просто на какво място. Че това изобщо не е хубаво. Да. В момента ето там са патиците, където бяхме преди малко. Искам да ви обясня какво намерихме. Сега ще ви покажа къде са. Ей там, ако я виждате едната, с бебетата патита. Така, много хубаво, обаче там бяхме и намерихме някаква пръчка, овита с конец за риболов и съответно беше хвърлено в водата. А пръчката беше отвън. Това не беше окей, аз просто го извадих и го махнах. Изхвърлихме го така малко. Има и цигари. Като не изключим, има и цигари на пода и в цяло. Има и семки. Не се чудете защо го гледах, някакъв гълъб просто ни завърти е така. Да, като цяло има хора тук. Да не се пипам, че до сега пипах водата. Искам да ви споделя, че просто сме в езерото. Това не беше преди така. Искам да ви споделя защо за Бога има тротинетка във водата. Какъв е смисъл? Отново ще ви го покажа. Който я вижда. Кажете ми, това нормално ли е? Просто не мога да повярвам. В смисъл, защо? Как има тротинетка във водата? Тя беше се плъзнала и там, чак до там ще е стигнала. Айде, моля ти се. Защо има тротинетка във водата? Аз не го разбирам. Ти какво ще кажеш по въпроса? Ами, аз казвам, че мисля, че тук са правили някакъв къмпинг, защото има и резенчета от моркови на земята. Не, още те са се пробвали. Има плат от панталони. На риба, значи намерих това на рибата. Вижте. Това е като дом. Това там те си го правят и е много яко. Аз много харесвам. Добре, това беше от нас. Като цяло искахме да ви споделим колко много буклуци има. Не само това като цяло. И не само тук. Да.